Време е да поговорим за неизвестния ютубър Мерсин Занков, който е видян да краде храна от магазин Т-маркет в град Пловдив. Момчето е заснето на камера 2 и 3, където ясно се вижда как краде. Ако някой го намери, да се свърже с нас незабавно. Мерсо! Мерсо! Мерсо, какво правиш, бе, брат? Къде си? Мерсо! Ставай, бе, брат! 5 минути, брат. В 5 минути, бе, брат. Стига, айде, ставай, бе! You're never gonna make it, you're not good enough. Аре, бе, брат, какво направи от колко време да чакаме? Кая 5 минути, вече половин час мина, бе. Ти какво си направил, бе, брат? Ай, спри да пиеш, бе! Бах ти се тая сучка, ти се пропи, всички те забравиха и заради той керата остай. Добре ли си, бе? Ай, стига снимаме, човек, остава за... Jó, aztán akkor azoknak fel. Завърнах се, бе! Правиш ти, бе, брат. Махай се от кой,